днес събота и правим благотворителен базар. Всички курсове са изработили по нещо. Ние ще следим долу да го отразим. Базарът е с благотворителна цел и понеже сме на центъра, предполагам, че ще дойдат доста хора. Тези прекрасни неща тук са изработени от нашите деца таланти, от Центъра за талантливи деца в град Бургас, както и от техни приятели, роднини. Бяха страхотно ентусиазирани, впуснаха се с хъс, донесаха чудесни неща и така най-благородно се включиха в нашата кауза, която тази година е за деца от защитено жилище с деца с увреждания в град Бургас, с управител госпожа Мариана Попова. Ще бъдат дарени материали от първа необходимост на тези дечица, да ги зарадваме за Коледа. Има сладкиши, ето мъфлини, ръчно направени бомбони, суши между другото, страхотно, картички от най-малките ни. Това са брошки от модния дизайн. Не знам дали останаха ленти, които бяха направени от дизайнерката Севделина Дякова, заедно с нашите деца от модния дизайн. Те са страхотни. Един страхотен аксесуар. Чудесен подарък за Коледа. Това е дарени от ферма Странджа, пчеларска ферма Странджа, които също подкрепиха нашия базар. А това са нашите коледни венци, направени от децата ни по моден дизайн, графика и живопис. Това е направено от Симеон, от забавната математика и неговата майка. Аз казвам Ралица Кунева, заедно с мъжа ми сме семейна ферма, пчеларска ферма Странджа. Специално за вашия базар изработихме, така да си кажем, уникални по рода си бурканчета с мед, защото са украсени с камъни и са опаковани празнично. Надяваме се всички да се изкупят и да отидат в семейство с добри сърца. Както и естествено каузата, която вие имате, я подкрепяме цялото си сърце. И отделно, специално дойдохме да си закупим и нещо от нещата, които децата са изработили. И ви желаем успех в каузата. Сега искам да ви разкажа за такова прекрасно изкуство, като рисуване по номера. Рисуването по номера представлява платно върху дървена рамка, разделено на зони. Във всяка зона има число. За всяко число има определена боичка, а на нея отгоре е лепенка с число. Взимате четка, пъхате четката в боята и отцветявате напълно зоната с числото, което сте избрали. Тези пари ще отидат на благотворителност за болни деца. Нека все повече деца намират своето истинско аз и своя истински талант тук в нашия Център за талантливи деца. Благодарим на Фондацията за шанс деца на България, която им дава шанс. Да се живи и здрави децата, да носят само шестици на майките си, на бащите си. Много таланти. И да имат много добри таланти. Да има добри хора. Благодаря ви. И аз ви благодаря. И на вас всичко хубаво.